Здравейте, приятели! Първият козунак се почва. Това е на катринчето козунака. Ще ни трябва сол, захар, брашно, 3 яйца, какаото е за пълнежа, прясно мляко, инстантна мая съм избрала, 250 грама масло. И ще видим на кой козунак ще стане по-готин. Усещам, че ще е моя, но ще видим. Ето, готвила съм си рецепт. Взела съм си две купи. В едната ще измеря брашното, в другата ще пресея брашното. Трябват ни 550 грама. Правя го по рецепта на Димитър Тончев. Ако го знаете от MasterChef, хареса ми тази рецепта, защото ми изглеждаше бърза и лесна. Но колко ще е бърза и лесна, ще разбера. Днес ще правим, всъщност те си знаят хората, моята пък рецепта е от интернет. Казва се Fairy Tale Kitchen with Annie. Клипчето се казва перфектния козунак на конци в 2 минути. Ще засичам 2 минути, ако не стане за 2 минути, ще удара сабскрайба, да знаете. Направете го и вие. Оп, даже ето цъкаме го. Сега, какво ни трябва за козунака ми? Суха мая, или жива, но ние ще го правим с суха мая. 11 грама. Тя цялата 14, значи почти цяла. Тук пише 14 грама, но реално кантарчето нещо ни седи на 10. Не знам на кой да вярваме. 200 грама захар. 150 грама. Млякото се мляко 50 мл. Нашия козунак е интернационален. Кой? Козунак? Гръцко кисело мляко, което аз не казвам кисело мляко, но най-много се доближава до нашото. Обаче и с бритиш милк. С бритиш милк. С полско брашно. С което аз смятам, че няма да стане, защото прилича на гриз. И което аз не знам реално дали всъщност е брашно. Кажи, какво искаш да кажеш на камерата, мама? 600 грама брашно. Всъщност това брашно, дали трябва да го мина през ситото? То директно минава. Една супена лъжица от 100 грама краве масло. 5 грама сол и 75 грама захар, 7 грама мая. Мисля, че трябва да се разтвори тази. Добавяме течните. Течните са мляко и 3-те броя яйца. 201, добре. 3 яйца, които трябва да са 150 грама. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Това момче Димитър, от който гледам рецептата, каза, че когато използваш правилните пропорции, трябва да ти се получи тестото, но му трябва доста месене. Дай сега моят асистент ще ми помоги. После аз съм твоята асистентка, Ненка. Ще има да се помеси. Здравейте, здравейте! И аз се включвам, запретваме ръкави. Защото някой ме призова. Да ми да измериш 125 грама от маслото. А между другото, знаете ли кой е този номер? Аре бе, пич, давай! Много се захласваш. Сега е моята рецепта. Минаха ми 5 минути. Алекса говори. Така че почвам да добавя маслото малко по малко. Хая! Уоу! 3 яйца чупим. 100 грама масло. Ром, колко така на око слагат. Сипваме прясното мляко. След това сипваме маята. 4 супени лъжици от брашно. И бъркаме. Готова ни е сместа. След това продължаваме в друга купа. Имам чуш, че знам какво ще кажеш. Е честно ли ти да ми месиш моя козунак, а? Айде, аз ще меса твоя, ти моя. Добре. Може ще стане по-хуф. А, да. Не, значи не. Продължаваме с яйцата и захарта в едно и разбиваме. И сега най-важното. Не е тук. Коричките, млякото, олио, щипка, сол. Една капка ваниля, ром. Сега правим кладенче. Това брашно не може да стане кладенче от него. Сипваме шупналото мляко в кладенчето. След това изсипваме и другата смес. Уж нали кладенче има? И сега бъркаме. Работил съм в пекарна, обаче не мога да го докажа. Да ви кажа, мисля, че се получава, бе. Не почва да става, човек. Чай да го прекъснем това, тук как се мъчиш. Да, може. Самото тесто е доста... Наистина е като гриз.
И сега следва много, много, много месене. Катринчето го умеси много добре, на топло. И ето това ми е от готовото тесто. По принцип се свива малко тестото и го слагате на топло място да стаса. Добре. Имаме малка ситуация, лепкаща и не мисля, че трябва да изглежда така. Добавихме малко масло. Сега ще го завием така, ще го оставя за около 10 минути да преседи. След 10 минути набъбнало е. И сега това масло цялото трябва да влезне вътре. На етапи, постепенно, малко по малко, сипваме малко вътре и почваме месене. И така, докато не поемете цялото, не виеде. Да го казваме това. Един велик ден. Катринчето цял ден си игра да меси. Тестото остана страшно. Остави го да почива в купата. И единия от съквартирантите мина, бутна купата нещо. Тя падна и понеже беше стъклена купата, тя се щупи естествено и имаше стъкло в козунака и не ставаше за нищо. И трябваше да го изхвърлим. Добавяме 40 грама какао. Взимаме и почваме да бъркаме. Добавихме останалите 125 грама масло и ето това ще е нашият пълнеж. Ето по тази купа е тестото, почива, 2 часа ще го изчакам да почине, след това продължавам. Тестото как е втасало на първият козунак? Тара! Почваме с размесването. Така, разделихме тестото на 2 и сега ще го разточим. От плънката. Какво е това? Чудах се къде е лъжицата. За какво да правим? Ой, ой, ой. Не знам дали виждате, но купата не беше така. Уау! И сега правим топчета. Вече импровизираме. Така. 2. 3. Така. Я дали си спомняме как се правиш с две търце. Аз не съм много добра петра. Сложиме малко стафитки. Първото е готово и сега е така правите. Усуквате го просто. Така. Хващаме го и ще пробваме без да го скъсаме и да го плоскаме вътре. Прясно мляко, една супена лъжица с жълтък бъркате и мажете отгоре. След това мушкате на 180 градуса за 40 минути точно. Ето как изглежда. Плосваме го. Та-да! Понеже вчера трябваше да свърша една работа, Катринчето опече всички козунаци. Сега вие решете на кой са по-хубави. Това е козунак номер 1 за Катринчето. 2. Катринчето. 3. 4. Двойни изглеждат за мен. Не, ето този мен много ми харесва. Пробваме. 10 от 10. Бам. Ами и този е хубав. Всички козунаци са много вкусни, прекрасни са. Дано и вашите са станали хубаво.